Много хора се оплакват, че в София е супер лудницата. Особено около метрото на Сердика в 6 часа. Тогава мазалото е сигурно. И не само в метрото. В смисъл, погледнете безкрайната опашка от коли. Не знам тия хора, що са решили точно сега да ходят на някъде. Точно на най-мазало мястото в цяла София. Но въпреки целият този мазаляк, може да намерите спокойни места по центъра. Дори в час пик. Днес ще поговорим за това, защо по дяволите е такова мазало в София. Обаче първо мисля да хапна. 5 чизбургера за сърцето. Това, което супер много ме кефи в София, колкото и странно да звучи, всъщност е, че има адски много хора. Има толкова много хора, се чувствам седно, съм си вкъщи, се чувствам малко по-спокоен. Колкото и странно да звучи това. Понякога обаче супер много ми писва всички тия глупости. Писва ми супер много от някакви деца да пищат, от някакви лелки да се карат, някакви хора да се бутат. И когато е някаква на почивка, особено тази година, обиколих доста градове, мога да кажа. Бях в Благоевград, Русе, Стара Загора, Бургас, Варна, Слънчев бряг, Несебър, Равда, Пловдив, Монтана, Враца, Кърджали, Велико Търново. Като цяло на доста места бях. И някакво първоначално ми е супер яко, защото е някакво чил, по-спокойно, колкото в София, не е някаква бутаница, гъчканица и тако. Обаче, като пътувам в София, винаги ми е. Винаги се чувствам много готино. Винаги се чувствам много готино, като се превърна накрая вкъщи, когато най-накрая влезна в метрото и вътре има 5000 човека и всички се бутат, защото всички са забързали. Особено бабките, които са забързали за отидат до Лидъл или до някакво място да пазаруват по-ефтини картофи или по-ефтини домати. Цялата тази навалица от хора всъщност ме успокоява. Това видео, между другото, по никакъв начин не е спонсорирано или подкрепено от Хесбургерите, макар че много бих искал, понеже това са най-яките, най-ефтините бургери в цяла София. Точно днеска прибирам се от работа. Качвам се в метрото и за да стигна от Интерекспо центъра, където ми е работата, до Надежда, тези вас, които са в София, може би се усещат, че трябва да измина един доста дълъг път. Най-дългата част от него е Жулио Кюри стадиона, което може би най-дългото разстояние в вселената. Да, качвам се на Интерекспо центъра, паря си в метрото и в един момент се качват толкова много хора, че чува... Какво пилявате правят в това метро? В смисъл? Защо просто не слезна, защо просто не отида някъде нещо и си чилна. И точно като слезах на Сердика, където обикновено се прикачвам, защото трябва да се прикача, за да отида до Надежда. Много е странно за тези, които не са от София, може би не разбират мъката ми, но да. И казах, fuck it, няма да се прикачвам днеска, просто ще имам някакво вокче и ще слезна на Сердика, ще хапна и ще поворя малко за лудницата в София. Защото наистина в метрото понякога има прекалено много хора. Случва ми се да влизам в метрото и вътре да не можеш да се диша, да не можеш да мръднеш, разбирате ли, толкова изпускал съм си станцията на метрото, защото просто не мога да слеза на моята станция. Окей, мерси много, че забравихте да ми сложите салфетка при бургерите. Сега ще си избърша ръцете в тревата на земята. Супер якото. Окей, тия пичове искат да снимат с мен. И сега ще снимаме. Преди да се махна от центъри от навалицата. Надявам се да не падне апарата. Надявам се да не е мазало в метрото сега. Окей, не беше чак такова мазало, което очаквах. Сега най-накрая съм в квартала и ще се видим с Виктор и Анто. Понеже всички други от Крюто са някъде на почивка и ние сме единствените трима бълъци, които са в София в момента. Окей, поне знам, че не сме само трима бълъците. И Вака е тука. Вака, какво става, пичове? Както винаги чакаме Виктор да дойде. Погледнете такъв огромен дюнер, брато. Мисля, не сега. С виличка го яде даже. Значи хора, имаме един анонсмент да направим сега. И това е, че направихме канал на Крюто, където всички ще качваме някакви клипове. Затова напишете отдолу в коментарите какви клипове искате да гледате в канала на Крюто. Главно някакви влогове ще има, всички ще ги снимат, всички ще качват. Ще има много неща, момичета също ще участват, това ще бъде мазалочо. Затова напишете отдолу в коментарите какво искате да гледате в Крюто, какъв тип клипове, дайте някакви идеи за определени клипове, какво да правим и така. И отскоро почваме отдолу линк в описанието за канала ни и там ще правим супер гаменските работи, така че предлагайте някакви гаменски работи и така. Лека вечер от нас и това е, бат.